Продолжение. До практики следует президент помилования и благословения Господа Пази Христианите в България и тези нови учения за исляма, за християнството, за настроение против мюсюлмани, против други християни. Господи, помогни ни да не се ровим в тези неща, да проповядваме чистото и пълно Христово Евангелие. И както ни казва Христият апостол, да се радваме. Винаги да се радваме. Амин. В Твоите ръце оставяме себе си, домовете си, родовете си, роднините ни, привличай към себе си и прибавяй към спасяващите. Ти знаеш, Господи, молимите за Петя, знаеш проблемите, нуждите, молитвите на Теменушка и на брат Георги, помилвай, Господи, смили се на това дете, отново помоли коляното. Дай пълна победа и пълно изцеление и пълна промяна в живота му. Опази Ралица от суетата, опази от хитростите на лукавия, опази от пороците, които тинейджерите в България летят към тях като мухи на мед. Ние те молиме, Боже, смили се на децата на България. Издигни мъже и жени, учители, които да се грижат за децата на България като за собствени деца. Амин. Издигни ни управници, които да се грижат за българския народ и да обичат този народ. Амин. Хора наистина, патриоти, които обичат страната си, народа си, Господи, помилвай ни. Амин. Сине Давидов, и на нас ни помогни, защото без любов към този народ никакво благовестие няма да стигне до сърцата им. Хората усещат кой ги обича и кой ги мрази, и затова те молиме, Боже, Твоята любов да се излива в сърцата ни и ние да я разнасяме сред този измъчен народ. Сега благослови това наше събрание, молиме Те, Душе Свято, Ти да го ръководиш. Молиме Те, Исусе, Ти да ни дадеш благодат за говорене, благодат за слушане и благодат за молитва. Благодариме Ти, славиме Те, величаваме Те. Господи, поклон на името Ти в Твоите ръце се оставяме. Амин. Благодаря Ти, Господи. Който избира корумпирани управници, не е жертва, а е съучастник. Съучастник. Така си, ако който е гласувал за корумпирани управници, Панчо Матене казва, гласувайте за мен, аз съм корумпиран. Да. Абе, не изпееме някоя песен, а? Празника на американската независимост. На кои? Независимостта. На американците? Не, не, само това. Ние може да пеем за нашата независимост. Нашата независимост. А кой ли? Истинца, желание мое,
за позиции като християни.
четвърта глава от посланието до Филипяните. И тъй, възлюбени и много желани мои братя, моя радост и венец, стойте твърдо в Господа възлюбени. Моля Еводия, моля и Синтихия да имат единомислие в Господ. Помоля и тебе, истинни сътруднико, помагай и тям, които се подвизаваха в благовестието заедно с мене и с Климента и с другите ми сътрудници, чието имена са в книгата на живота. Радвайте се винаги в Господа. И пак ще кажа, радвайте се. Вашата кротост да бъде известна на всички човеци. Господ е близо. Не се грижете за нищо, но във всичко, чрез молитва и моление, с благодарност, откривайте пред Бога своите просби. И Божият мир, който надвишава всеки ум, ще запази вашите сърца и мисли в Христа Исуса. Прочие, брата мой, за това, що е истинно, що е честно, що е справедливо, що е чисто, що е любезно, що е достословно, за това, що е добродетел, що е похвала, само за него мислете. Което научихте, приехте, чухте и видяхте в мене, това и вършете. И Бог на мира ще бъде с вас. Аз твърде много се зарадвах в Господа, задето вече отново почнахте да се грижите за мене. Вие попреди се грижахте за мене, ала нямахте сгодно време. Казвам това не защото се нуждая, понеже се научих да се задоволявам с каквото имам. Знам да живея и в скъдност, знам да живея и в изобилие. Научен съм на всичко и всякак. И сит да бъда, и глад да търпя, и в обилие да бъда и в лишение. Всичко мога чрез Исуса Христа, който ме укрепява. При все това добре сторихте, като взехте участие в моята скръб. А знаете и вие, филипяни, че в начало на благовестието, когато излязох из Македония, нямаше нито една църква, която да ми даде или от която да приема нещо, освен от вас еднички. Защото и в Солун и веднъж и дваш ми пращаха за нуждите ми. Казвам това не, че искам да ми давате, но търся плода, който се умножава във ваша полза. Получих всичко и имам излишно. Преизпълних се с блага, като приех пратеният от вас по Епафродита дар, който е мирис благоуханен, жертва приятна, благоугодна Богу. Бог мой на своето, по своето богатство да запълни всяка ваша нужда за слава чрез Христа Исуса. А на Бога нашия Отец слава в веки веков. Амин. Поздравете всеки светия в Христа Исуса. Поздравявате братята, които са с мене. Поздравяват и всички светии, особено които са от Кесаревия дом. Благодата на Господа нашего Исуса Христа да бъде с всички вас. Амин. Камо ви доседнете. И в тая глава апостол Павел продължава да ни съветва. Радвайте се винаги в Господа. В имане, в немане радвайте се, защото голяма е наградата и голямо е съкровището, което дали християните сме намерили. Ние трябва да си припомним тия думи на Господ Исус Христос за бисера, за съкровището, където един търсеше съкровище и като го намери, отидете, продаде все, що има и купи тая нива и взема съкровище. Това е Божието царство, това е небесното царство. Така че нека всички ние да се стремиме това съкровище да го пазиме. Радвайте се в Господа. На всяка страница тук апостол Павел казва радвайте се. А дали ние се радваме,
А защо не се радваме? Защото не говориме това, което Той иска да мислиме. А ние, като го мислиме, ние ще го говориме. И какво трябва да мислиме? Какво трябва да мислиме? Това, което е истинно. Това, което е честно. Това, което е справедливо. Това, което е чисто. Това, което е любовно, това, което е дославно, достославно, това, което е добродетел, това, което е за похвала, за това мисле. И като мислим за тия неща, ние ще говорим за тия неща. А не се грижете за нищо, но във всичко представите пред Бога своите просби. Не се грижете. Господи, това ми трябва, оставаше в ръцете на Бога, и Той ти отговаря и те задоволява. Макар и да не те задоволи веднага, пак благодари и пак се хвали. И ето Той казва, научих се да живея така, че и в имане, и в немане. Има хора, които могат да живеят в немане, но не могат да живеят в имане. Когато имат много, те не могат да живеят. Други пък, когато немат, нали, ето казва ми, един мой приятел посети един евангелски пастир, той много луксозно по най-модерния съвременен начин се е озавел в голям апартамент и се обърнал към брата пастир и казал: свикнах с много пари, вече не мога да живея с малко пари. Свикнах на разкош, не мога. Не можеш ли? Да не дава Господ. Да не дава Господ, да видим дали няма да можеш. А апостола каза, мога с много, мога с малко, мога да съм се наял, мога и да съм гладувал. Понекога пък е и необходимо малко. Нали, аз поделих с брат Георги сега, че през седмицата, нали, на село съм и не ми се еде. Цял ден по градината насам, натам, замирам си работа. И не гледам часовника, че трябва. Дойде време, но викам, не съм гладен, няма да имам. И огладнях към 4 часа, ама огладнях. И като седнах да ям, ама толкова ми е вкусно, само хлеб и сол да ядеш, когато си гладен, пак ти е вкусно. Сиренцето ти е вкусно, другото, ама всичко е вкусно. А когато ядем, когато не ни се яде, когато не сме гладни, ние трупаме. И тялото какво прави? Прави резерви, резервира ги, там некъде ги трупа. Затова и да сме гладни, слава на Бога, и да имаме слава на Бога, но благодаря на Бога, че много пъти в моя живот нещо съм си помислил и то пристига, нещо ми се е довело и то идва. Така Господ ме снабдява. Дали благодаря му, много пъти е било това, много пъти. Зная да живея в оскъдност. Значи трябва да се научим да знаеме, защото, не дай си Боже, не знам дали знаете, но ония, които са били в Санкт-Петербург или тогава Ленинград по време на окупацията, са яли по един картоф на ден. Дажба. Един картоф. И тия, които са яли по един картоф, са оцелели. Оцелели са живи и здрави. Погледнете ги тия от освенци и от другите. Кожа и кости. Обаче сега свидетелстват станали на 100 години и пак говорят какво било по концлагер. Така че не зависи от многото ядене да бъдем добри. Но от друга страна пак знам да живея и когато има изобилие. И тогава, нали, пак да благодарим на Бога, защото има хора, които не им трябва Бог, когато има изобилие. А точно тогава трябва да благодарим. Нали, говорихме в събота за тия 10-те прокажени и Куличев каза, благодарността е едно 10%, нали? 10% от народа благодари. Ама дали е толкова? Аз мисля, че България е много по-малко. Много, много по-малко. Това е в този случай, нали, с прокажения. 10 се изцелиха, един се върна. Един на 10.
И за това да можем да бъдем благодарни на всичко, на всичко да бъдем благодарни. И тогава Господ нали, ще ни благославя и ще ни се радва. А и ние да се радваме, когато ни храни, когато има всичко, когато... Аз съм уверен, че така се случва понекога, че някои хора, които търсят Бога, но не са го намерили, изведнъж им се изсипа, като изневиделица благословение. Благословение върху тях. И ако той се замисли и да каже, бе, какво стана, откъде дойде това богатство, това благословение, това какво става с мен? Трябва да благодарим на Бога. Но други човеци, които аз съм ги виждал и съм ги чувал, когато ги питам откъде ти дойде това благословение, и той казва, благодарение на тия. И тогава благословението се срива. И тогава почва да пищи. Тия грабители ограбиха ме, това ми вземаха, онова лек какво стана? Ми стана, защото не благодариш и ми благодарение на целува си ръцете на тия. Аз съм свидетел на такива. И почва да пропада, за да може, като не иска по този начин да благослови, да благодари на Бога, Бог му праща другия начин. Почва всичко да губи, идват болести, лекуват го доктори, специалисти, екстрасенси, не знам какви, накрая вече отива при Бога и вика, милост Господи, помогни ми. И всичко това е действие на Божия Дух, за да може или по добрия начин, или по лошия начин да може да ни приведе при себе си. И обърнете внимание на това, което филипяните са пратили помощ на апостол Павел в Рим и той казва, че това нещо е за плод, който ще бъде умножен в тяхна полза. Когато ние пращаме помощ на някой, ето сега някой болен, някой нали, измъчен за операции за това, това е плод, който ще се върне, рано или късно върху вас. Ще се върне. Много пъти съм бил свидетел, нали? Дали да дам, дали да не дам. Като дам, на другия ден се връща и то в двойна и тройна мерка. Веднага, веднага се връща. Така и те, но... Предната глава говорихме всячески проницателни да бъдем на какво даваме и какво даваме. Защото като даваме на пияници, като даваме на наркомани да си купат наркотици, какво правим? Убиваме ги. Какво правим? Или даже и на такива мързеливци, които не иска да работи. Цял живот не иска да работи. Ние му даваме и фактически го учим на мързел, да не иска да работи. И така, че и нашата благотворителност да бъде всячески проницателна. Получих всичко и имам излишно. Можем и ние да кажем, получих всичко, Господи, имам излишък. Изпълних се с блага. Представете ли си, апостол Павел е в Рим, в затвора и се изпълнил с блага. И вика, имам всичко в затвор. Има. Има блага. И иска от нас, разбира се, от филипяните и от нас, което сме научили, което сме приели от Него, а те са и видяли от Него, да бъдат Негови поддържатели. Как Той е поддържател на Господ Исус Христос. И ето тук, в тази глава, той казва, всичко мога чрез Христа Исуса, който ме укрепява. Тук е Исуса Христа, който ме укрепява. Дали можем и ние да кажем, всичко мога чрез Исуса Христа.
И по-натам съобщава, че от Солон и може би от Бери, от другите църкви в Македония са изпращали за нуждите на християните в Рим. Добре. Направите, че изпратихте пратения от вас по Епафродита дар, който е мирис благоуханен, жертва приятна, благоугодна Богу. Епафродит е занесъл посланието до филипяните, а преди това филипяните са го изпратили в Рим с някакъв дар, който е бил за християните в Рим. Вие знаете, че в Рим християните ги преследваха по това време и може би това е времето на Нерон, когато, защото това послание 60 и някоя година е писано, а 68 година Нерон след неговите такива зли желания да съсипе и унищожи християнството, умира. И така в ония брат и сестри, които може би са били изолирани, гладували там, това е било благоуханна жертва, пратеното до римските християни. Така че и ако ние изпратиме нещо на некого, то ще бъде благоуханна жертва. На година и 13-та ли беше, аз бех в Кипър. Кипърските християни, българите, събраха доста голяма помощ и изпратиха в Африка на гладуващите деца. Нали, там имаше един мисионер, който е грък по народност. Той разказа, че от Европа пращат помощи, но там бандитите в тия области убиват мисионерите и шофьорите и придружаващите помощи, задигат ги и после ги продават на баснословна цена, защото там има град. Това е глад. И тия средства, които те изпратиха, наистина беха жертва благоугодна. И аз знам, че и ние събрахме една малка сума, пратихме те, благодариха. Аз си спомням този човек, той плачеше, когато се молеше за тия дечица. Каза, не може да си представите, гладуват, кожа и кости са изоставени. И какво е това християнство, християни милионери, бедайте на тия деца да се нахранат, да се нахранат. Това ще бъде жертва благоуходна и приятна да нахраните децата. Имаше и такъв филм, може би сте го гледали. Мисионер ли беше, пастир с автомат или с картечница, не си спомням, който замина там за тия републики да спасява децата и да избавя помощ. И така, когато помагаме на другите, и Бог и на нас ще ни помогне, защото Той е много богат. По своето богатство Той е напълно в сила да изпълни всяка ваша нужда, за да се прослави Господ Исус Христос. И в началото Той казва: всичко представяйте пред Бога. Не се грижете за нищо, а за всичко, чрез молитви, моление и благодарност, откривайте пред Бога своите просби, своите нужди. И Той богат накрая казва да изпълни всяка ваша нужда. Ние някой път не годуваме, че нали, тук на нашите събрания се предлагат нужди за изцерения, но има и такива, които предлагат и нужди за материални нужди, от квартира, от други неща.
а трябва и тия нужди да ги представяме пред Бога и Бог промисля. А на Бога нашия Отец слава во веки веков. И тук много често се задава това въпрос за светиите. Поздравете всички светии в Христа Исус. А откъде да знаем кои са светии и кои не са? Всички светии, кои са светиите, които носят светлината на Евангелието, живеят съгласно Евангелието и са живота си, понякога с живота си, който живеят, а и с смъртта си са прославили Бог. Тия хора могат да бъдат наречени светии, защото в църквата може да има светии, но може да има и антихристи, може да има предатели, може да има доносници, може да има хора, които са дошли да слухтят, да ни предават и ние не можем да кажем, че те са светии. Ама църквата, ние не знаем дали тия, които са канонизирани, са светии. Повечето от канонизираните са светии, защото те с живота си не са той отрекли от вярата, дали са живота си за Господа, умрели са като мъченици, носили са посланието на благовестието, Евангелието между човеците и така са преминали като светии. Възможно е некой, който да е канонизиран за светии, да не е такъв, но нима това може да се скрие от Бога. Той може да го разкрие. Поздравяват ми всички светии и особено, които са от Кесаревия дом. В самия Кесарев дом е имало християни. Ето, че Господ навсекъде има свои хора, има свои чада и тогава по това време, нали, сигурно са роптаяли много християни, ето тия убийци там от Кесаревия дом, а там в самия дом има християни, за които апостол Павел пише, че е имало християни. И така завършва с благодата на Господа нашего Исуса Христа да бъде с всички вас винаги. Говори за тая благодат да бъде с нас също. Благодата на Господ Исус Христос. Това е малка глава, елементарни неща. Сега, ако имате нещо, което да питате, питайте. Но аз искам нещо да допълня, защото напоследък получавам различни информации от много места за тая война и за тия предложения, които се вмъкват и се в църквите, нали, за войната между християни и мюсюлмани. Говори се, че, нали, антихрист ще бъде арабин. Така казва Нострадамус. Но той говори, че в 1999 година ще се появи един арабин, който ще бъде антихриста и който ще победи и съсипе Европа, ама 1999 година мина, няма го. В 1995 година държавата Израел ще бъде унищожена. Унищожена ли? Не. И какво да вярваме на това пророчество? Сега се появили нови пророци, които казват, че антихрист ще бъде арабин. Той ще дойде от исляма. Няма да стане. Няма да стане. Антихрист ще бъде еврей. Исус Христос казва, аз дойдох в името на Отца, вие не ме приехме. Той говори на евреите. Друг ще дойде в свое си име, него ще го приемете. Кой е той, който те очакват? Той е за когото Моисей пророкува. Бог ще издигне един пророк като мене. И сред вас, не и сред арабите, и сред евреите, и сред вас, то е писано, не мога да го изменим, и сред вас, него да слушате. Това се отнася за Господ Исус Христос, но те не го приеха. Но ще дойде друг пак от еврейския народ, само че в свое име и него ще го послушат и ще го приемат.
И това не е верно, не дейте да го разпространявате, защото разнасяте лъжи. Разнасяте лъжи. Ще дойде от мохамеданите. Нема да дойде от Мохамедани, защото Мохамед признава Исус Христос. Верно, че не го признава за Месията, макар че го нарича Месхи, Иса Месхи, който дойде с чист и свят дух, роден от девицата Мариам. Това е записано в Корана. И Мохамед може ли? Той може да бъде антихрист? В смисъла, че и допрочава писанието, нали? Но антихриста, напомнете го това, няма да признае никакъв Бог и никакво божество. Извинявайте, но чакаме на... Ало. Нямам време, на вълна съм, не мога. Да. Налага се да е отворен телефона, защото на мой първи брат, внучката, не мога да се свържим с нея, трябва да се видим и за баща е болен от рак, искам да отидем, да го видим, да се молим за него. И така, преди много години аз сънувах сън в царяването на антихриста. В една много луксозна зала, златна, пода златен, всичко свети, върви антихриста напред, помна му името, Мургапе, наистина, с такава, не е черен, нали, но черна коса. И след него върват хора облечени в пракове, в бели ризи, в пракове. И този, който ми обяснява и ме води, казва, това са франкмасоните. Франкмасоните ще го възцарят. Личността антихрист. След него върват комунисти, след него върват комсомолци, след него върват пионерчета и чавдарчета. За съжаление на възцарението видях там некои евангелски пастири, които са на трибуната на възцаряването на антихриста. Цялото шествие, това шествие, излезна от там и тръгна по пътя на една река. И когато тръгна по пътя на една река, от реката започнаха да изкачат пиявици, които се впиват в телата на антихристите. И те пищеха. И от небето се чу глас, който каза: отровата на пиявиците е като отровата на пепелянката. Като отровата на пепелянката. И тия пиявици се лепеха по деца, по такива, нали, пионерчета, по не знам какви. Това ще стане с тия, които приемат духа на антихриста. И не видех нито чалми, не видех нито мюсулмани, видех това, масони и комунисти. Те ще го възцарят. Не че ще ставам мюсулманин, но в Корана е записано. Дойде Иса Месхи, с чист и свят дух, но евреите не го приеха. Приеха ли го? Приеха го 12 души, приеха го 70 души, след това го приеха 3000, обаче 16 милиона сега по земята на... по нашата земя живеят около 16 милиона евреи, не са го приели. Но като дойде той и го възцарят, масоните, нали, и другарите комунисти, те ще го приемат. Те ще го приемат. Ама тия, в тия писания пи, ама те са много жестоки, ама така е, жестоки са, ама това не са мюсулмани, тия самоубийци. Ама тия не са ли жестоки? Берия, Берштайн, Сталин избиха 62 милиона съветски граждани. 62 милиона! Това оказа генерал Лебе, това оказа и другара Живко преди да си замине. Казал го в Централния комитет на партията. 62 милиона съветски граждани са били избити. Те какви са? Ми антихристи. Има решение на Ленин
31 година, 20, преди неговата смърт, 22-3 година, то е записано какъв беше Патрико, той е на 13-ти отдел генерал. Климов пише свидетелства, че на тая дата има изпратено от Ленин по всички области на бившия Съветски съюз да се записват имената на свещеници, на пастири, на хористи, на клисари. И когато му дойде времето, плана е бил 31 година, да бъдат избити до един. Е, той не е ли антихрист? Той не е ли антихрист, а сега Мохамед е антихрист? Еми антихрист е Мохамед, защото не приема Исус, че е Божи син. Божи син. Но го приема, че е с чист и свят дух. Ленин казва ли, че Исус е с чист и свят дух? Кажи и Христо. Допълвам само. Сталин обявява безбожна петилетка, докъде до към 39-та трябва да ликвидира всичките и почва преди 41 година, всяко година десетки... Безбожна петилетка. Избива десетки или това, което... Което Ленин го е планувал, Сталин е почнал да го изпълнява. Ами антихристица, сега те не са антихристи, али сега тия мюсулманите са антихристи. Верно, ние не можем да поздравим тия убийци в Истанбул, 42 души, жени, мъже, деца в аерогарата. Той е ненормален, той човек, за да се взриви. Той е луд, той е ненормален. Но може ли да кажем и за тия мюсулмани, обикновените хорица, които живеят тук по Родопите, които аз го съм го дал за пример и ми се обаждат по телефона. Няма да даваш такива примери за мюсулмани. Ще давам. Няма да даваш. Какъв християнин си? Една година през зимата отивам в Сърница и там всичко е, не се вижда къде е пътя. И аз карам, нали, бех шофьор на един зил, работилница и се забих в една нива. Взел рах там, почнах да буксувам и не мога да се измъкнем. Има с мене 5-6 работници и по едно време виждаме едни хора носят тълпи. Е, такива тълпи, толкова дебели, дойдоха. И я, нали, гумите буксуват и те под гумите бутат. И аз по тълпите и излезнах на шосето. Благодарихме им, да бъркам да им плащаме. Не. И ние говорим, още се оправяме там и по едно време тия хора носят един котел с топло мляко. То парата, нали, през зимата беше. И с едно канче, вие, вика, сте зажаднели, тук хапнете, но вика да си го платим и мляко. Нема заради Аллах. Ама това са вярващи хора. А, така. Христа, не са християни. А брат на Кръстю е на границата на Унгария, нали, и това и Югослава, унгарско-югославската граница, ли, тя тогава беше хрватска или това е. Бойгодина. Да. И има един българин пред него и му казва, виж сега, усними да мина пред теб, защото не имам капка гориво и ще се наложи до бензиностанцията да бутам колата. Той се усмихне, ще буташ, разбира се. И така, кажи ми сега. Другия случай. Аз съм, не съм постъпил като християнин. Минавам по улиците на Кайро, точно пред Френското посолство, се е проснал един арабин, така лежи и на това минават хората, заобикалят го. Минавам и мисля да му купа нещо, някакъв сок или нещо, вода да отида да му купа, но нещо се отплеснах се и заминах. И на другия ден, точно на същото место, колата спре. Не иска да тръгне и толкова. Вър, не ще. Дигам капака, идва едно дете, е толкова големо, сигурно 5-6 години, сочи ми там делкото и вика ена на арабски, значи тука. Ена. Викам, бей го тука, бе, ена. Той пак върти се, да е, ена. Дигнах капакчето, наистина там е повред. Слагат една ламаринка, за да не пада прах там в делкото. Тя се изместила, дала е на късо, акумулаторът е изтощен, обаче защо точно там?
И детето си замина. И след малко детето идва пак и след него върви един мъж с един акумулатор. Носи на врата два кабела. Служи акумулатора на това. Запалихме, да ни очисти там дълкото. Запалихме, бъркам да им плата, не. Викам, вие християни сте, не християни, те там им викат месии. В Египет християните ги наричат месии. Вие месии ли сте? Не, ние сме мюсюлмани. Заради Аллах го прави. Сега, аз съм християнин и не правя това, което трябва, а той не е християнин и прави това, което прави, което Господ казва. И няма ли в съдния ден той да ме изправи да каже Господ, видели го това мюсюлмани? Освен това, он е който е благочестив, он е който е добродетелен, он е който е, какъв ще да е, буддист, мюсюлманин, Господ ще го намери. Той ще му се открие, ако го търси. Който търси истината, ама от сърце не е търси, а не да се препира, той ще намери истината, защото истината ще му се открие. Нали, майор Николов там от 6-то управление ми вика, аз искам да знам истината. Ако искаш да знаеш истината, търсиш от сърце, ще я намериш, но ти не можеш да знаеш истината. Защо? Защото вярваш на лъжата. Ти като вярваш на лъжата, как ще намериш истината? Ти трябва да спреш да вярваш, да, и ще я намериш. И дай Боже пак, нали, това, което стана с него, защото той ме заплаши със 7 години затвор, но сам той отиде в затвора за 5 години. И като стана това с него, да разбере, че има един отгоре, който вижда и въздава на всекого според делата му, да се замисли и да намери истината. Ако търси истина, ще я намери. Колко много комунисти намериха истината и станаха християни. Стоянка Кървошкова, партизанка, ходеше по евангелизациите там да се препира с пастири, да говори ръководеше атеистичен клуб. Разболя се от рак, не имал никъде изцеление. Отива там, а тя и бала на тия събрания, аз съм ходил в Стара Загора, на такива едно време, преди 9-ти конференции, тогава беха конференции. Даваха по 5 минути на всеки да свидетелства. Бех болен от рак, това ме оперира, това. Сега съм жив и здрав, Господ ме цари. Ама това са много, един след друг от цяла България. И тя ги знае тия случаи. Отива там при християните, това е положението. А, ти си дошла тук да ни мамиш, да ни следиш, да ни разкарваш по милиция и така нататък и нема доверие. Тя отива пред един дядо, лозята изплакала, той казал, добре чао, ще се молиме, вярвай. Ако повярва, че Исус е Син Божий, той не прави разлика, ще ти и цари. И се моли делото над нея, тя се прибира в къща, имала и големо образование на гърба, на плешката и през нощта заспива си там, сутринта се събужда за мъжа и вика, свали си нощницата, да видим кой има. Абе, знаеш какво има, няма какво да и той панал я скасаме, така и... И той тогава, и той атеист, и двамата са били партизани на Чочоло там от отряда. И той казал, наистина има Господ. Какво искаш да кажа? Но ще скасанувах Исус Христос, че дойде, нещо направи на гърба ти и аз за това искам да видя кой е станал. Тумора го няма. И тя почва там в атеистичния клуб и Исус е жив, аз бех това, сега съм Господ ме цари, викат е там в партийното бюро на Стара Загора, Чочоло е бил жив. Стоянке, ти си полудяла. А тя му отговорила, Чочоло, желал бих и ти да полудееш като мен. Желал бих и ти да полудееш като мен.
Така е, имаме ние с брат Лазар сме записали, има я сестра Стоянка Карушкова, партизанка. Търси истината. Ето ти истината. Това е истината. За него нема проблеми за Бога. Обаче сега тия писания, дето ги разнасат, това са комунистически агитации. Нали? Обърнете се, намразете исламистите, мюсюлманите, мразете ги, те са антихристи. А ние си правим какво си искаме. Ема нема да стане. Покайте се, братя комунисти, иначе ще горите в ада. Чухте ли Куличев какво каза в събота? Неговия син на 3 години, кумшията се е напил и той отишъл при него и казал: ей, ще гориш в ада. Напил си се, ще гориш в ада. Това е, трябва да им кажем да чуят, нека чуят. Ако не се покаят, това е положението. Има... Добре, може да си да кажете вашето мнение и така нататък. Дали наистина антихриста ще бъде ислямист или ще бъде от арабин или ще бъде от Измаил, но аз съм уверен, че той ще бъде еврей. Няма как, нали, да му повярват евреите. Как ще повярват на един палестинец, че той е месията? Нали ще му повярват? Никога няма да му повярват. Или сириец, или къв ще да е. Няма да му повярват. Той трябва да бъде еврей. Но някои от светиите твърдат, че той ще бъде роден от мнима девица. Мнима девица, жена, която е била проститутка, след това са я оперирали, направили са девица, сега това не е някаква трудност за медицината. И тя се е представила за девица и го е родила той антихрист, който ще бъде с дарбата, дарбите на Сатана. Него ще се всели самия Сатана, каквито той възможности има и антихристи. Така че не ги вярвайте тия писания, че той е Мохамед, че някои мохамедани, мусулмани, нали, там от Палестина, той ще бъде антихриста. Нема да бъде антихриста. Ще бъде еврей. Моето уважение към евреите, но когато се говори за евреите, аз съм ви казал това пример, повтарям ви го, една жена, която работеше в държавната библиотека, пред Александър Невски ме заговори и казва: брат Петре, аз съм християнка, но много мразя евреите. Така ли, викам, мразиш евреите, сигурно ли? Ми да. И мразиш ли Исус Христос? А какво говориш? Мразиш ти Света Богородица, майката ми. Ти какво говориш? Как ще ги мразя? Мразиш ли апостолите? Ма ти какви въпроси ми задаваш? Мразиш ти пророците? Ма те са евреи, бе си. Ма как ще са евреи, бе? Ма евреи са, бе. Ама евреи са, бе. И да, оле, бе, Господи, какво съм правил аз? Какво съм правил? Аз съм говорила против евреите и съм била настроена. Сестро, още нещо искам да ти кажа. Какво? Ами юдейски, руски евреи. Какво искам да кажа? Ама не дей да мразиш цели нации и народности. В тая нация има и такива, има и на има добри, има и всекак. И в Сирия има християни, и в Египет има християни. Ето ние в Египет ми казах, има 8 милиона регистрирани християни. Там и те са интелигенцията в Египет. Те ръководят държавата, повечето от тях. Докато мюсюлманите са по-такава. Така, че искам да ви предупреди, внимавайте с тия писания. Внимавайте какво ви се предлага. Защото много хитро, четете си Евангелието, разсъждавайте, питайте, молете се. Не ви съветвам да четете Корана. Аз съм го прочел, Господ ми каза, прочети Корана и го изхвърли. Аз не го изхвърли, го оставих в един хотел там в Египет. А тогава четех Корана. И в Египет го оставих. Къде отиде? Ало. Ало. Не мисля да говоря.
Имате думата. Може да имате становище, както каза там. Кажи, сестра. Иди. Аз нямам становище по това въпрос, искам да прославя Бог. Слава на Бог. В събота започнах на големия зъб, който е след последен зъб и беше лекуван преди 2 месеца. Говорих се вчера с тази на доктора, казах, че е проблеми. Извинявай. Ало. Ало. Дали не ни тормозът си? Нека да знаят, че имат от това време ангажимент, да не беспокоят. Добре, за малко ще изключа. Така, кажи. Отидох вчера на обядата на стоматолог, като му казах, че е същия зъб и казва, аз няма да ти го лекувам този зъб, ако искаш да търси друг стоматолог, вече колко съм могъл да направя, направих. Вика, трябва да го вадим. Хубаво, аз там имам един мост и няма и преден и шестия зъб липсва. И викам, добре, какви са алтернативите? Ами, да останеш там без заден зъб или вика, трябва да се прави една много сложна пластика и към синусите и да се направят импланти. И аз като чух това нещо, викам, сигурен ли си, че няма никакъв друг шанс? Той ми каза, не, това е. Дай вика да го извадим. Аз казах, не, няма да го вадим зъба. И още на стол и започна да се моля и каза, Господи, ти си Бог на чудесата. Моля ти се, не знам инфекция ли има, някакво възпаление, не знам какъв е проблема и откъде идва тази болка, но те моля да ме изцелиш и като отида утре за днеска в църквата, искам да свидетелствам за това чудо. И вчера да сме дойдох, прибрах се, през цялото време се молих, слушах Евангелието и ми става много лошо. Обажа ми се моята приятелка Весто, вика, поли как се така, приятелка, много ми е лошо, но не знам, Бог изцелява по различни начини, може би тази инфекция ще излезе. След това се сложих така гърно вечерта на Венеция, събудих се сутринта, съвсем лека болка. Отидох, направих снимка, защото се бяхме направили да направим снимка. Видя снимката, корените абсолютно здрави два от корените. Третия корен не може да се види нещо, но каза, че ако започнем да боли, може само да отреже единия корен, другите два корена да останат. И аз искам да благодаря на Бог, защото наистина за мен това е много чудно свидетелство. Нали, пръвта алтернатива да ти правят пластики, да ти слагат импланти чужди тела. Просто наистина благодаря на Бог за неговата милост, за неговата добрина към нас и неговите ежедневни грижи. Имам един такъв случай с зъби. Подоби се тук така страната. Отива в четвърта работа си в призов лекар. Зъба трябва да се извади. Не си давам зъба. Отивам на друг зъболекар, къде беше не помня, има някаква на Петте Кюшета, има някаква клиника там, зъболекарска. Трябва да се извади, не си давам зъба. Отивам на още една, още един зъболекар. Трябва да се извади, не си давам зъба. Отивам. А немах доверие на тази заболекарка в завода. Отивам при заболекарката в завода и питам, може ли този зъб да се излекува? Ми може, вика, всеки зъб може да се излекува. Ма как всеки зъб? Ами всеки зъб може да се излекува. И като почна тая жена, като почна, един месец, нали, извади нерва там, чисти, мали, чисти, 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 ето това е този зъб. Ето. А това е било преди 40 години. А те да се вади. И след това нема оценка, нали? Тя е зъболекар. Ама така ги учат в университета. И тук ми прави зъбите една такава от Ливан. И викам, че ми вадиш ли сега зъби, защото обикаляме от зъболекар на зъболекар, те дай да махнем всички зъби и да ти направим черен. Аз зъб не вада. В България на зъболекарите дават премия за изваден зъб. Нали и на мен ще ми дадат премия. Обаче аз имам страх от Бога. Защо? Защото аз съм мюсюлманка. И в Корана пише зъб за зъб. Аз ще извада зъб, зъб, а после на мен ще ми извада зъб. Не вада зъб. Не знам кой ги пили, тук не знам кой ги направи.
И отивам след това преценка, тук някакъв по-надолу вече се развали, той се е завадил. И вика това в средата да го извадим, вика да направим протезата, тук да сложим нали, протеза с едно зъбче, да не ти мърна протеза. А, викам, тенки, извинай, не си давам зъба. Ама чакай бе и слушай бе, не си давам зъба, ама той ще пан, няма да пан, ето сега тук този зъб си стои. Не си давайте зъбите така лесно бе. Опитайте да се направят, молете се, молете се Господ е мощен. А той, където минах, даже и в квартала там, чука тая нали, с чук-чук-чук на... А, трябва да се извади. Гледа там с огледалцето, няма нищо, това е запризовано. И после нещо почнах аз с някаква клечка ли, игличка ли, нещо чувърках тук и извадих нещо, някаква клечка се забила тук надолу в Венеца и се е получило някакво възпаление и аз съм отекал и те давай да вадим зъбите. Затова молете се, молете се. За съжаление тази ливанка ми каза, тук в университета ни учат да вадим зъбите на хората и лъжат, вика, че в Америка на 40 години вече им вадат всички зъби и правят ченет. Лъжат! Друг, някой да свидетелства, да прослави Бога. Сестра Цесия. Аз съм посвидетелствал зъбса с аптесни мина, бехна метна на стоматолог, само с молитва. Само с молитва. Аз съм стоматолог, да, на зъбъни мина. И на мен едно възпаление мина. Цесия, ама ела по-напред, тук да те запишеме, казвай сега. Ти нужда ли казваш или свидетелство? Не, аз искам най-ни, за това, защото може да не съм показвам, те са много хубива. Във връзка с зъба Тони, някога сина, да? Една нощ, а му се така силно му стана, тук му се подува зъбата и той вика, мамо, а то беше много късно, няма сега с какво да отидем на таблетка, а викаме муши в главата. И съм чувал вика, че на някакъв заболекър дъщеря му умрява от зъбия истина това, да? Аз викам, мале Тони, сега няма скоро да отидеме през нощта. Аз съм забравила колко беше, много късно беше. И какво да направим? Викам, дай да се молим. Беше повярвал, мали. Беше повярвал. И викам, застани до мене и ще се помолим. Бог може всичко. И като той се стане заедно с мен, и като аз казах така, Бог, какво ми дойде? Викам, Господи, аз знам, че за теб няма нищо невъзможно. И този зъб, това, защото той е гной сигурно вътре, викам да изтече това, което пречи и което се надува, което пречи. Да. И той ми каза, след като се помолихме, и той каза, мамо, ти когато каза, Господи, ти можеш това нещо да се, как беше напълна, па каза. И вика, аз видях, че се спука, аз съм забравила, какво се беше спукало, нещо се беше спукало на забрай, и той вика, изтече, и на момента Бог го излекува. И два минаха след това, може би години след това нещо. И ето Бог може и зъби, Бог така и така е. Независимо от това исках да благодаря Бога за неговата милост, която е незаслужена, естествено. Но сега пък нали, си прави зъби, проблеми и той, защото парадонтоза и те нали, парадонтозата пада. После като ми правиха на мене такава, как се казва, панорамна снимка за болекарите ми, абе той е зъб, кой ти го е правил? А вика една, току-що завършила, я назначиха в завода, такава за болекарка, на която и нема говение. Ма вика много хубаво изпипан този зъб, какво е направила го, тя се е стараяла, нали току-що завършила. Така че Бог да я благослови, кой е живел, кой е преминала, сигурно ще им на такива хора ще им се отдаде, нали? Бог ще им даде това, че се да погрижи за хората. Казармата са ми извадили и два зъба. Чука, чука, там казармата, тук, али това? Той извадиха, той а, не е то. И го разказвам. Тая е заболека Кахилда от Израел. Какво? Извадени са ти зъб?
Ми това е подсъдно и знаеш ли закона какво казва? Зъб за зъб. Не, Мика ще ме кара за това, аз ако и вада здрав зъб. Средна телесна повреда е. Ето, средна телесна повреда. Средна телесна повреда. Значи, брат, това е една година в отпор. Вчера ми казва племеницата, тя е в нас, Дарина. Е в нас още не мога да ме картира. И вика, Лелю, това е това змии, вика, на шосето. И вика, се увива, така, вика, змия голяма, шарена и главата и нагоре и издъска, вика. Това е смокти. Това сънува ли? Не е сънува, видяла го е. Къде? Е, да, не, на шосето, на лапа, на шосето. Да. Викам сега, а казаха, че се появили много змии от боребите. Много големата влага и горещината. И казаха по телевизията. Голяма популация ли се казва? Популация на змии. Внимавайте. Внимавайте. Но какво да внимаваме? Те не закачат хората. Кога настъпиш тогава ще. Сега вчера, вторък, неделята, защото аз... Не, сега се плашите, Исус казва, че стъпвате на змии, скорпи, няма да ви напред. За окръвите, аз се покаявам, защото ги мачкам. А вчера, неделя, говорихме, че това не убивай. Аз това пък не съм го знаела и си мачкам на село окръвите. Се мачкам, докато видя, че се е залепил. Някой ги хвърлям така далече, обаче това е, нали, убийство. Нарочно не трябва да ги унищожаваме. Това да не го оказва и въобще намерихте като вълна на село, вълна малко. Селовата, абе, изядали ми краставици, абе, всичко изядали. И като вълна малко, и като полазиха тия окръби, и набраха една копа окръби, донеса ги на реката и ги сипах на брега там на реката, да си пасат там. След това обаче, след малко, те пак полазиха, още малко набраха. А едни се качили на стената, се налепили и ги броя. 1, 2, 3, 4, 5. Сега вика, влизам вътре и като капна малко, ще ви стъпя и вас ще ви пратя в реката. Слизам, обаче те ги няма. Бързо, бързо. И чезнали. Абе, колко бързо чезнахте, викате. Това дали не са някои братя, да новисти са се природили Бог. И са чули и са победнали. Абе, чезнахте, така от стената, ай, не има. Еми, това са от повръщателите, като се моят Бог. Повръщателите. И там не знам комшинката, вика, бе, грях ли е това? Вика, понеже моите кокошки ги ядат, ама трябва да ги смачкам, да ги чупа, иначе не ги закачат. И те ги задат. Викам, не е грях, те са нарушители. Ядат, раста и си кото на сана и той чезва. Път много нема го. И поглъщатели, това не е грях, разбира се. Защо ще се плащате чекът? Обаче хората ги ядат, но не могат, но си не трябва. Мене не мачкаме ги родени. Е, нарочно сега да се занимава с това, ама да ти пречи, ако ти е дома вътре, ясно. Жаба е толкова, да е ми там, за че си храни с това. Да, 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 да. Моята спокойна Анжеля вика, Пепо, искам да ти спадам един грах. Кажи ли, какъв толкова е грах ти стори? Абе, вика, тук на площада, вика, една змия се опънена, я вземах едно дърво и отрепа. Вика, бе, два да ти ги не помеля. Ще отрепаш, но не ще гониш, ще настъпиш, тя мога да се опава. Не бойте се, те са животинки, змии. Господ, че ни пази от змии. Дали се е трома, една по-напред, защото аз те чувам, ако имаш да свидетелстваш нещо. Един брат, цяло морето бяхме събрахме вярващи и се молихме, слава Бога. И толкова силно впечатление ми направо неговото свидетелство, мога да го кажа, бе, нищо че не е. Има проблеми. Той е авиоинженер. И са му казали, отива до лекар, му казва така. О, ти си много зле. Значи, максимум месец ще усипеш. И край се след, няма лясно професията му такава. И той казва ми, какво да правя сега, какво да правя сега, нали, притеснява се,
Почва да се моля, но не е вярно. Почва да се моля, просто почва да се моля. И отива на друг, отива на друг лекар. Те си имат специален, отива на друг. Същата диагноза. Край, дойди ме се смърт, но ще ослепеш. Той почва да се моля, ама така, тук на лекар. Има какъв е, до един месец и остава да живееш. Така се го успокоили. Не, ще ослепеш. Да вижда, да вижда. Ще ослепеш. А, ще ослепеш, да вижда. Да, да. Да. Обаче той казва изведнъж, а да викам Бог, разбрава, че Бог му говори, ще те излекувам. И той се хвана за тази дума. И казва, благодаря ти, Господи, ми благодаря. И пак отива на лекар, те казва, какво чакаш още, давай тук лекарството, но и много си зле. А, не, не, не съм зле. И тя казва, лекарката, ти добре ли си, нали? И пак минава време, пак отива, още по-зле. Обаче той почва вече да си пее и да се моля на Бога. Да. Пак отива на лекар, така няколко пътя, но все по-зле. Все му казва, много се зле. Още си по-зле. Още му си по-зле. Да, и да, не трябва да казва операция. Да не е имало тая подробност. Ти си много зле, трябва да дадеш 5000 лева за операция. И, не. Това преди време, не, точно вчера. Да, ти си за операция. Да. А те са... И, обаче трябва да се обадим на специален професор, защото положението е такова, че нещата са много сериозни. Обаче, аз не е радостно, те да си, а вече, защо съм зле? Казвам, че някой виждам, а да ми не е радостно. И обаче съм някакъв професор, не знам къде си, обаче професор е зле. Не може да го приеме. И той през това време продължава да се моли. И най-накрая, извинявам се, че съм Марина Гословна, но просто той така го разказва. И отива пак на лекар и лекар да казва, ама ти нито си зле, нито си добре. Нещо някакъв застой има. И най-накрая става така, че просто на следващия кредит вече е по-добре. Ако професорът е сезер, не може да го оперира. И слава на Бога, на морето той разказва това свидетелство. Вижда си в момента, никакви проблеми няма да се очите. И аз така много ми е обнадежи това негово свидетелство, защото той казва, аз през цялото време благодаря. Те ми казват, какво съм за, аз съм благодаря ти, Господи, аз съм за. Пак отивам там и казвам, после зле, нали? И мисля, че това не се ме според вярата на всеки така. Сестра Мария? Да. Как е брат Иван с очите? Ами, въобще не вижда. Ами ето, вяра. Ще се молиме да вижда. Ще се молиме да вижда. Да вижда. Трябва и пост. Нещо? Пост. Да, той е пост, да. Извинявам се, че благодаря да брат Павлович. Значи поста на вода, поста на вода, стопява благодари, лука, че сте ни обръвали. Той е поста, да. Поста е на два пъти и поста. Не поста прави. А поста? Поста. Имам една лупа, може да се може за моя съпруг. Значи той каза, че ще даде, обаче сега... Недю, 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 със сега. Значи аз му се обадя сега, да дойде да се моля. Чувствам, че някакво доволнение имам от него. Да дойде ли, да не дойде ли, но той казва да се молим, нали? При това положение можем да се молим. Може. Да. Но е по-добре да дойде. Казах, но има една борба. Това е. Борбата винаги се има. Тя се има винаги борба. Ама, ако не да се спре борбата, значи никой няма. Ние да дойде, ние да се обърне с хромония. Какво да прави, голям човек? Ако може да се... Решението е в него. Да, точно така. Друг, някой да прослави Бога. Или нещо да предложи, да каже нещо, да ни насърчи. Имайте да сме така свободно. За всяко нещо имаме да славим Бога в
в ежедневието и като се сетим за минали събития, било то опасване от катастрофи, както ти спомена и с самолети, и слитания, в най-различни условия. Понякога не сме в състояние да ги запомним, понякога е време, което се случва, да не обърнем достатъчно внимание, да се усетим колко е грешен Господ, какво внимание е спрямо нас. С възможността, даване възможността да се обърнем, да се покаем, да променим живота си. Това го казвам за себе си. Да, да, да. Не за някой друг, за себе си. Искам така, молбата ми е една племенница, има мъничка, която и е много трудно, защото са и родителите, са и такива нехайни, и майка и баща в разни посоки, да има по-малко братче, опитва се да работи, братчето и то се опитва да работи, ученицата, тя завърши сега абитуриент. Много ѝ е тежко и е стигала няколко пъти до мисъл за самоубийство. Но е вярващо дете, главно всички тия смущения, явно са нападения на глупкавите си, но поради състоянието на родителите, поради това, че сега предполагам, че осъзнават, защото се е лъгали да ходи да учи в Русия някъде, иска медицина да учи, обаче тя разбира, че като получи това там ще трябва да го работи, на друго място не може. И вероятно усеща, че ще бъде съвсем и далече и от другите хора, които малко или много е подкрепят. Не всеки човек е за медицина. Аз имах съученик, който беше пълен отличник, започна да учи медицина. На третия курс започна психични отклонения. Да. Вика, не могат тия там, нали, с трупове да се занимават, нали, да режат на такова. Вика, побъркаха и напусна. Не е за всеки. Така. И тя в момента сега работи като сервитьорка в Армания. Работи като сервитьорка, обаче е изпуснала чините, трепери в определени моменти на 18 години момиче. Ами трябва да вика към Бога, ние ще се молим, но такива хора трябва да им се каже. Вика и към Бога, ние ще се молим за тебе, Господ, да ти Господ, да те благослови. С нея само едно чудо, още като се роди тук. Роди се в тази, мисля, че АГ е болница, света София, ако жените знаят. Там близо е до Западен град, като отиваме по Александър Стамбулийски, мисля, че в ляво е едно. Не знам. Да, може би, да, преди е било. Роди се, едната и ръчичка беше посиняла изцяло и никакво движение нямаше да с нея. И се чудиха как операция, току-що родено дете, нали, и решиха да изчакат и тогава се молихме за нея и Господ я издекува за няколко дни. За няколко дни я издекува, промени се всичко. Докторите чакаха, защото ако веднага тръгнат да правят операция, то не знаят къде да пипат и може да обредат нещо много по-добро. Добре, че не бяха така настойчиви. И сега се е добре в това отношение, но пък има други. Еми ще се молим и за Теодора се казва. Теодора. И за Теодолина, тази, която е на там на Сан. А, нямам брат Йордан. Нали знаете, че Теодолина не тази не превожда да спи, другата. Искате да се молим и за дъщеря му. Не са на работа. На работа си. Да, аз мисля, че не. И жена му и дъщеря му са на работа и видехме. За нея говоря. Точно и да кажа. За нея също иски, за него. Да я успокои. И за него също иски. А и за него, Господ се го разбира. Да се помолим и за нашия син Иво. Трети ден вече пие, не спира да пие, стане и не вземе си шишето. Сводка седа напива си и лега. Като изтрезне па отива, взима шишето и па. Ние поне се молим и направя пък още повече там колко.
събаря. Ама може ли брат Пеш да кажа нещо? Аз да кажа нещо. А, жената ще каже, че тя само с молитва чака да станат нещата. Ама не може да го чакаме ние да стигне до такава степен, че да умира и ние да не вземе отношение. Малко чакам на Господа. Малко чакам на Господа. Върни внимание към това да не бере. Не можеш ето. Помоли го, бе, сене. Мотива си, бе. И се съсимваш. Тя, ще се моли до Господ, ще свърши нещата. Господ ще свърши на Него отвърне. Той не може сам да се отказва. Той е вързан. Това искам да кажа, че той въобще не може нито го приема това, нито го разбира. Съпруга ми не го, нали, не го говори ми си с къщи. Но той казва, стоящата, ама. Добре, не стоящата, ще ви го. Стоящата. Говори му не само да спориш, да получиш и да чакаш на Господа да го разумяваш, да го разумяваш, да се разбереш, да не мога да се гледаш и да изобрене. Той казва на Антелия Лица, аз искам и Бог ще му освободи, но той ще преслините, че той сам ще... А що не вземете да му купува? Като майка ми дойде да рече, сине, отива си, бе. Ти чувстваш и че си отиваш, имаш деца, кой ще ги гледа. Взема бутилката, помоли му се, майче, така. Не знайте, майче, гледай го, майче, на очите и чакай да стане най-лошо. Един път се случи така, случи се така. Значи той стана да го нещо да го бие или да го блъска и забравила съм. И той стана, както беше се напил, и изчезна. И като изчезна, хвана колата и забави колата в пияно състояние. И сега, понеже той не представя да не става със сила, той ми вика, що сега не му взема дреха? Щото аз го питам, искаш ли? Нали? Аз ще му взема, но ако не иска, как ще стане? И тогава той стана, мъжа ми, и тича, там се прибра, вече не може да диша, да го гони, да го дърга в колата, да го блъсне в колата. Да го дърва пиян, той ще катастрофира. Да, ама той понеже отстояваше и той вече стана и излезе. И на къде излезе, и към аз сега един го гони. И той го гонил, не знам до къде е мъжа ми, и се върне, едва дишаше, и там го е блъскал, кога го гледал, не знам, и го върна. Защото дявола това иска. Аз вика, знам, че ще умра, така ми вика. Аз знам, че ще умра. Знам, че това ми чака. Той всеки човек ще умре, не го само гледа. Знае, че като пие, нали? Да, добре. Спомните ли си някога, брат Пешо, преди да куша на цигарите да пише, преди да пише, че тютюна орежда, черак, значи тогава нямаше тези надписи. И Бури на Ливада се молеше ти и църквата. Господи, направи така да пише, да напишат на цигарите, че е добре. И то стана. Аз си го спомням, друг не знам дали го помни. До тогава не го пише. И те сега го виждат, знаят го това. Ма кажи на сила, мога ли аз да направя, да го взема бутилката, няма да стане. Той опитва тогава, сега бутилката да стане. Ти е трябвало да го взимаш от малък, като е тръгнал в тази насока. Да. Сега много си закъснял, а на факт трябва да имаш реакция. Не може да го оставиш, да му даваш пари или нещо, да го оставиш ключовете да вземе колата и да ходи някъде. Разбира се, че ще реагираш. Ама може ли вкъщи да се пи, да се внасва по кой да вика ти не пи? Господ ти е дал възможност да е във външна къща. Не забравяй това. Ако си е някъде самостоятелно, му си ясно. Ама той ти е в къщата и то може би точно по тази причина, за да вразуми всички. Защото Господ никога не прави едно нещо само за един човек. Той е и поучение, и вразумление за всички. И за покаяние на всички. Да. Той и за нас съжитва. Той е пример и за нас. Не е само за вашето семейство. Като говорим за вашето семейство, значи се отнася и за нас. И ние трябва да се покаяме. И ние трябва да се смирим. Ама как така ще го оставим? Как сега ще го оставим? Тогава отивате през прозореца, разбираш и той е тази прозорец. Айде, аз ще ви разказвам. Знаете, аз ще ви разказвам тази история. Баща ми се вареше Сливова рекия, Жанкова рекия. И донесе едната мъжана рекия дома и аз се изсипа в канал. И той дойде и аз вика, вие сте ми продаден рекията, ще ви изтрепа, продали сте ми рекията. Продали сме, аз съм
Обаче не се променя. А колко пъти го правиш това? Един път си два пъти? Не помня, два пъти май съм го правил. Обаче, един ден му беше имен ден, Иванов ден, и казвам, Господи, днеска моля ти се, защото той като му дойдат гости и ме вика там и ме кара да пия заедно с гости. Ми сипе на тата с гроздове листиво и вика, искам, ако ме почиташ и ме уважаваш, сега да се чукнеш с гостите и изпиеш тази чата. И става скандал. И аз викам, няма да пия. Аз съм обещал пред Бога, алкохол, няма да пия, няма да... Така бях обещал, никой не пива алкохол, никой. И сега идва Иванов ден, викам, ще има скандал. И винаги се караме на Иванов ден. Там ние вашите пастирите са ви повъркали да не пиете, да не ядете, да не какво, да ще умрете от гад и от жар. И моля се, Господи, моля ти се на тоя имен ден да нема скандал. Каквото ми каже баща ми, ще го изпълна. Ако трябва да пие една чаша гроздова, ще я спия, но да нема скандали. И ставаме сутринта, честит имен ден, върнах сега с отравата, да си жив и здрав. Ето ти тук 10 лева, отивай у Коста Банова и ви купиш един литър сливова рекия. Отивам, аз се моля по пътя, Господи, и дано му се е чупила камерджаната на кръста. Отивам, звъна на вратата, той се... О, пешо, много здраве на ба Иван. Ма викам, пращаме тук да бъдеш едно кило. Немам, съжалявам. Викам, слава на Бога. Връщам се, той вика, лъжеш? И ма викам, оди го пите, лъжа. Добре, отиде на среща, вика там на това, на павилиона и искам да ми донесеш един литър гроздове речи. Отивам аз се мога по пътя, Господи, да рода се извършва гроздове тежки. Отивам аз, няма. Отивай в бакалията, там да ми купиш едно шише, там има бакалията. Отивам в бакалията и там не. Отивай, вика, там на такъв имаше, как се казва, пак на... По-педърна ли? Не, пак такъв пред стадион на Герена там. Там не може да нема, тия запаренко си там зареждат вина. И искам оттам да ми донесеш един килограм сливова ракия. Отивам там и мола се, Господи, дано да нема сливова ракия. Може да има ловит, но има сега да нема. Имате ли сливова ракия? Имаме. Имаме. Еми дай ми един литър. Взимам аз един литър сливова ракия. Обаче по пътя, като я вземах така, гледам когато. Значи, когато Господ върши нещо, когато са лепили етикета, се е подгънал етикета и тук пише сливо и отдолу рак. Ракия е рак. Рак. Ти не знаеш ли гродов рак? Не, гродов рак. Гродов рак, защото сливова не може. Гродов рак. И отивам аз, те събрали и там наши бъркочени, негови там братя, наредени се на масите, наредени се и чакат и аз слагам. Добре дошли, чичо, си бъркочени, да са ми живи и здраве, ама гледайте какво пиете. И първия взима и чете. Гроздов рак. Взима и втория. Гроздов рак. И бутилката обикаля масата. И всеки чете гроздов рак. И баща ми, към грозно прави, бе, взема това гори точне, грозно прави. Скъсата това и насипа на всичките. Айде на здраве, обаче такъв срай ги напълно, че нека ни се не бъде. Абе, пийте, бе, абе, това са глупости, бе, не са глупости. Вие разбрахте ли как подейства го? Тогава, когато аз се покорих на баща ми, докато се карах, докато му изсипах гигиета, нищо не ставаше. Не знам ли какво ти разправи. А сега гроздов прах, а и той почна да не пие ракия. Почна да си пие по една чаша вино. Така че да се молим, Господ знае какво да направи с него.
Така да го срещне и един от моите братовчери, който дома живее, той малко по-голем, той също, той ми е казал, всяка вечер дърводелец, като свършим работа, пращаме най-младия там чирака да купи една бутилка грозде. Докато не я изпиеме, не напускаме дърводелно. Абе, патенка, ще се разболеете, бе, ще измрете се тая, ще си изтровите. И да умирам, пак ще пиям. Обаче след този разговор, наскоро след този разговор, той получи нещо на сърцето, там инфаркт, обаче нали, не много силен инфаркт, но лекарите му казали, ако продължаваш да пиеш, ако умреш лесно, ама може да се парализираш и цял живот да лежиш парализиран. И той спре да пие. И аз го питам, спре и да пуши. Викам, абе, какво стана, бе? Ти ми казваш, че и да умираш, ще пушиш и ще пиеш. Ти няма мен да ме слушаш, моите философии. Викам, това не е философия, аз ти казвам, че си ми брат, че те обичам, да не. Защо спре да пуши и да пиеш? Защото ме е страх да не се парализира. Значи не го е страх от смъртта, но ме е страх да не се парализира. И Господ има начини на един на друг да... Обаче, когато поиска човек, моя съсед, Светлин, дойде едно и вика, абе, не мога да се отказва от цигарите, абе, ти чупеш, какво да направиш? Подрече, искаш ли да ти искам, дай си цигарите. Така се ги, ако ти си колко. Айде да се моля. На другия ден, майка му разправя, отиде прати ме да му купа цигарите. Кои цигарите ми купи от тия боклоци, бе? Те смъртнат, монят, бе. Ма сърце нето ти, бе. То отиде, купи си. Ама, кои са тия цигари, бе? И Светко се опази. Бог направи да му вони в душата и да ги махне тия цигари. За него, за Бога нещо. Ама, трябва от нашата страна да вярвам. Сега Цецка и Васил, вярвайте, че Бог може Иво да го освободи. Сега ти казваш накрая. Некой път става накрая. Преди малко ми се обади Фиданка от Кърстенил. Вие знаете за негото свидетел. Фиданка дойде от дома. Кожа и кости. 40 кг. Лекуване е в Суходол. Лекуване е по разни болности. Лекуване е с иглообождане и бехи увредени. От иглообождане такова. Не мога да говориш. Дойде една молитва, се помолихме, какво има бе, Фиданка? Искам да се откажа от цигарите, от алкохола. Вече не мога да ям нищо, живея само с коняк, пия коняк и пуша цигари и това е ми, дните ми са преброени. Помолихме се ние, на другия ден тя отива на работа, някакъв бар работеше, отихме ние после да ги питаме ти колешките, познавате ли пип? И как не я познаваме, тя тук беше повече. И там в барчето един свещеник, там викам, познавате ли Фиданка Стефанов? Еми тя ми е роднина. Може да кажете две думи за нашето предаване, за нейното освобождение от цигарите? О, не, не, на нас свещениците не е забранена, какво каза, медийна изява. Забранена ни е медийна изява. Добре, айде, няма значение. Къде Фиданка ковеше? Идвам на работа, слагам ми чашата с коняка, слагам ми цигарите. Въобще нито ми се пуши, нито ми се пие. И шефа ми вика, пипи, какво става сега? Номера ли ще ми показваш? Ще отказа цигарите? Отказай ги, шеф. Е как ще ги отказа? Вчера беше пияна. Тук е край с алкохола. Сега е жена като поли горе-долу. Напълняла е, добре, всичко хубаво. Ето, от една молитвичка, ама тя вече беше дошла до края. Няма накъде. Така че не искам Иво да стигне до там. Но тя е пожелала. Ама тя каза, дойде от Кюстендил дома у нас да се помолим. От Кюстендил дойде дома да се помолим за това. И ние да се молим, Господи. Вразуми го Иво, да проумее, да разбере какво прави. Той не може, той го върти в тяло, не може, той го муши там да пили. Много е станал, Роб.
Е, край един Иван, всека вечер се прибирал пиян да пиян. И там умръзнала на жена му да го среща седете край да го прибира и да го обаче и да лега там и така. И като и дошло, не знам до къде, като се мала дъската за лебошко, като нали, крага, като ушидала по главата да му се дигнала цицина и да видиш Иван как спре и да пи и всичко го питат в очите да Иване, как те накара жената и да спре, а бе не жената, дъската за лебовика. Дъската за лебо, да има го правият и малко така по-сериозно да се стане. Добре, още има ли леки други нужди? Много семейство е така. Аз като кажа на моето да не пие, той ще налива още. А като ми не знам, вие си спомните, бе, като толкова много хора, той идва в Буди на Невада, изкъсах ти цигарите, издърках ти, той ми каза край. Излезе и си купи цигари. Той така се ожени за мен. Викам, ама, като ми предлага, ама, той като дай това си дай или не. Ама викам, ще спреш да пушиш. О, да. 37 години спира. Това е положението. Не иска ли сам да се откаже? Не знам. Ако дадете някакъв съвет, всяка вече на пиенето, всяка вече. Концентрат и после пиене ли бира? Всяка вече. Молихме се за Роберт. Това е дървали случай. Роберт пие се. Цероза на черния. Бог го изцери. Роберт идваше на църква, майка му Ани се казваше, седаше на полеве. Сега Роберт пак е започнал да пие. Може би минахме тогава 10 години. Майка му се е разболела от Паркинсон, не иска да притеснява, да не се молиме за нея. Даже там една женица има нещо, села там на втория ред в Здравка и казва, ами, моля ти се, вика Ани, каза да се молим, а ти да не казваш, че Роберт не пошал да пие, ти да не казваш, че тя е болна от Паркинсон. Ма защо се плашите, бе? Тя ти си на 80-90 години, сега не плачи. Болна си, ще се молим. А Роберт трябва да го потърсим, защото е едва, благодари на Бога, минаха толкова време, оправи се, напълня и сега отново. Отново отива където не трябва. Ще се молим за тия хора, за Роберт, и за Иво, и за... Искам да се ерете, да е друг човек. Да. Брат, ти дигаш и ръка нещо. Аз искам да свидетелствам, но не. Ела, мама, превеща. Нека се едно. Еми, ето се едно това начало, което може. Скорото даже си принесе това, да кажа. От 4 години съм вярваш. Благодаря ни колега. И тогава живота ми, кое е изцяло положително човек. Трябва да бъдат болезни, не тежки, а хронични, смърти, безпекти. Как почнах да чета Божието Слово и да се слушвам в това, което Той иска да ни каже на нас хората. Нещата потръгнаха в моя живот. След като с жена ми решихме да живееме, да се венчаеме още повече и с всяка стъпка, която аз правих към Бога, следното и правих детей, нещата политиха в децата. Имам две прекрасни деца. Първото ми сина се роди, когато в период, който не вярва и съответно чака с много трудности и трудна бременност. Трудно отглеждане като мала. Не говоря за някакви старши, не говоря за аутизъм или нещо друго, но просто тежки нощи на ръкота и прочитаем часа реване, носа на ръце. Много тегло беше. След като повярвах всъщност, второто дете тогава се роди, нещата бяха по-малко. Да, просто един ден в градината нямаше пълни такси, плащане в градината на второто дете. Първо беше само по болници висяхме. Това, което искам да ви кажа и да ви насърча е, че когато вие си свършите вашата
част от сделката, защото Бог е милостив, но иска и от нас да правим крачки, които понякога изглеждат великански, но със всяка крачка, която ние поемеме посока Господ, Той вижда това и всяка следваща прави по-лесна и по-лесна. И въпросът е да избереш правилната посока и да тръгнеш, стискаш ръце, по някакъв път трябва да режеш. В блока, в който живея, бяхме наематели, който е домоправител, той е оня, беше третия, краде 3000 лева, няма и касата. Айде, почнахме на първи етаж, те стигнаха до мене, айде ти, викам, аз съм наемател, какво да... А точно повярвах. Викам, айде, добре. Ето първата изява, която мога да покажа любов към ближния. Не искам заплата. Ама как не искам заплата? Ме е така, не искам заплата. И почвам. И както имаш половината да не плащат, Господ почва да ми благословя работата, труда на ръцете. В момента сме 3 години по-късно от това домоправителство. Имам сключен договор с националната програма за саниране. Имаме 2 основни програми за Зелена София, градинките. С страхотна сила Господ да изсветва на тези хора, защото благословия работа. Имаше някъде в Библията беше. Не си спомням точно как беше като думи, но ако управляващия е, нали, следи Божието Слово, изпълнява Божието Слово, нали, около него те, които са подвластни, нали, ще просперират. Така, за мен посоката е ясна. По някакъв път на сина ми, да, забранявам много работи. Режа с голямата лопата, с голямата тояга. Което обича сина си. Да, да. Трудно е. Иван, не знам как се подрежда и братите си сестрите. Не мога да кажа, но имаме си, като родители, имаме задължения, които трябва да си вършим. Съжалявам да го кажа. Някой, без да обиждам никой, имаме си, значи, всеки човек има ясни задължения. Какво трябва да прави? Значи, не може да му даваш на родителя, на детето си пи тук малко. Да не му стане лошо. Да не му стане лошо, да сме по-меки. И защото много иска и да бе. Да, и после. Не знам дали е било така. Аз го виждам при сина ми, винаги намирам мекото, винаги, нали, се нагаждам на това, но трябва да сме там и да реагираме на... И още много работи иска да кажем сега. Слава Бога, много ми помага. Ей, това е пътя. С жена ми, тя не повярва, не беше вярваща. Повярва цялото семейство, молиме се. С предаванията редовно ги гледам на брат Петър. Нямам време, просто работата ми е така, че е много изборително, нямам време да идвам на събранията. Първо. В един месарски текст съм тъща и тъста ми съм и шефове. И като не бях вярваш, да имаш и големи шамари, защото се имаше търкания. Абе ти така, аз така, нали, но като повярвах, казах това, ето, те са ми родители, ние служенихме, да, смирено, и Бог почна да благославя в тази посока. И с моите родители също, карах се, даже като малък съм бил много непослушен, даже съм и удрал и майка ми, но покаявам се за това нещо, като повярвам съм го. В момента се развивам с моите родители прекрасно, с тъщата ми, като син ме гледат. А не беше така. Слава. Значи просто мога да кажа с главите ни по това, което Бог иска да кажа. Уважавате родителите си, Господ ще благослови. Направите ли вашата част от делата, Господ е верен да направи своите. То не е делата, а просто от... Може да се съмнявате, че дявол всичко може да има след смирение. Да, след смирение. Трудно е да сме смирени. Ела, кажи се, това е. Имам нужда молитвена. Молитвена нужда. С един брат, той е идвал доста години наред тук в събранието. Сега обаче много страшни неща стават с него. Димитър се казва. Той просто с
се е демонизирал. Значи има връзка с жена, жена, сексуална връзка. Сексуална връзка с жена, жена. И е безобразно поведение с домашните си. Нали, да даже и да ги бие, просто това е много, много голяма нужда за брат Димитър. А кой е ли да се молим за ли? А, не знам. Аз със сестра му говоря, обаче тя се моли непрекъснато, обаче искам да поставя нуждата, да има силата да го направя проблемно. Той беше много ревностен. И Бог усещам се, за кой става дума. Той беше обладан, този човек. Да, но сега е страшен. Значи, дявола смени тактиката и стратегията. Дали освободи го от кухните там практики и търкове. И сега го е натикал там при една семейна жена, без да си дава сметка, че той осквернява семейното легло там на тия хора, ще изяде шамара. Не може. Това е, нали, аз имах един сън. Вратите на ада са отворени за блудниците и преводеци. Вратите на ада са отворени. И вие съм ми казал там, един летец и едно момиче от Божия църква, което тръгна с тия мотористите, рокерите, и сменяваше мъжете там и се разболя. И занесахме една дрешка, донесе един сириец. Дълшатели, той беше майче от Ирак. Да се молим за това момиче. Молихме се, той занесе дрехата. Аз съм рубах сън, че слизам отголу в земята, слизам. Некой ми каза, не сестра ми каза, че сега някакво, някакво жена ли, момиче ли, видяла, че ада е под земята, ама не в земята, а под земята. Е как под земята? Земята е във въздуха. Къде е подземна? Значи в атмосферата, а не горе на небето. Слизам надолу от гарата някаква такъв ескалатор. Надолу и стигам пред едно. Е такова помещение и една врата е грамадна, желязна, на която пише А. И там стоя летеца и това момиче. А до вратата стои един такъв грамаден бодигард и аз го питам, но чувствам в съня, че имам някаква власт и му казвам така, с власт му казвам. Тия какво правят тука? Чакам да ги хвърля вътре. Тя е блудница, а той е прелюбодеец. Там ще бъдат. И той е летец и до нас. Има проблеми, напоследък му е лошо, не знам какво прави, аз му казвам. Човече, Святия Дух казва на тебе, че си прелюбоден. Да, задирам жените. Ама не задирам жените и Господ каже, си прелюбоден, ще отидеш в пада, ако не се покаеш. Ще умреш, ще отидеш в пада. Казахме на своя арабин, понеже имаше, не пускаха там в болницата, имаше някаква карантина, а той като чрезнен можеше да влезе, занеси дрехата. И казва, за нас са ми дрехите, и тя казва, абе не ми говори, вика, за тия хора, мали ми това Петър Веле, види ми, доведи, вика, еди кой си да дойде, някакъв там, къв. От тия рокери. И той се обадил по телефона, ама не е дошъл рокера, на вратата обаче не са го познали, нали, защото някаква епидемия, грип. И той се връща, ами не го пуска долу на вратата и както си говориме с нея, изведнъж тя извика. Ужас, ужас, ужас! И издърка. Ужас! Е това е. И Димитър се събуди там, ако не спре. Това се събуди всяка жена и всеки мъж, който ги върши тия работа. Защото не е шега това. Да влезеш в едно семейство, да оскверни семейството, и това семейство утре се разведе, се разпи, но и да обади се, който се обади, да се моли за Коста, а Панталей. Вика, ние имахме проблеми, семейството, вие се молихте и се помирихме с Теменушка. Сега Коста се обади от Германия, има проблем с семейството, не може да се разбира с жена си, има да се молим за Коста. Ние ще се молим, Господ да ги вразумява.
Но ако един или другия кръчка, какво, как ще стане помирението? Ще стане със шамари. Така ще стане. Затова внимавайте на живота си. Добре, ще се молим за Димитър. Духа в него, когато беше обладан, ми каже, мразяте, мразяте! Викам, знам, че ме мразиш, но Димитър не ме мрази. А ти ме мразиш, няма. Точно така. Това няма, няма какво да ми направиш, освен да ме мразиш. Мрази ми колко ми си. За съжаление, сега го е хванал друг демон. Он е го освободи толкова. Така че за това говорим за покаяние, за това говорим за човека да бъде в църквата, да бъде редовен в църквата, защото ще го освободи от този дух, ще го прати при алкохола, ще го освободи от алкохола, ще го прати при казар. А това са на този един и същи тяло, само че се преобразява в празни, в празни превъплащения. Ще се молим за него. Добре, за брат Иван се молим за очите. Бог да му отвори очите. За брат Христо, за неговите все не могат. За Елия, за щитовидната звезда, Господа е майка. За брат Йордан, за краката, ръцете му, за Светелина, неговата дъщеря. За Иво, за Георги, Казар, Казар, дойде дома у нас един палестинец, не го познам. А Петре, в коридор, а Петре, аз съм палестинец. Ожених се за Бога. Живея тук, работя много работа. Имам две златни деца. Като взема заплата, право в бингото. И се връщат, децата пишат и аз нямам никакви пари. Не мога да се освободя от този дух на казана. Влез вътре, молихме се, повече не се появи, не знам какво стана с това палестинец. Ако ме слуша да се обади, защото срещам една жена скоро там, брат Петре, не ме ли познаваш, кажи ми се. Ми аз си извах на Будина Ивана, бех тежко болна, молех ли се ясно здраве. Кога беше? Ви преди 5 години. Е, шо ми дойде да кажем се? Е, ми нямам време. А, нямаш време, като закъсваш, кога имаш време. Ама ела да кажеш народа да се насърцими. Да каже, това беше, така беше, колко ме е цели. И за моите за Коломболието. Да се молим за Коломболието. Абе, прочетах там в интернет, нали, не казвам, ние се молим за Бога, но Бог ги използва и тия рецепти. Аз го казах на цвети, на цвети няма да искам. Прочетах, случайно отварям там в интернет, сутри по половин лимон, изтисваш го и по половин лъжичка сода и го измиваш. Прочиства организма, главоболието спира. Съня се възстановява. Така пишат. Опитайте! Лимона не е отровен. Дори половин лимона, направи си го с една лимонада. Може да му сложиш малко. Може би, защото и този лунгуне, нали пише, това е свети лунгуне, той католически свещеник, казва болестите, идват от греха, но много болести са дошли от задръстване на организма, от отравяне на организма. И затова минете, църквата е наредила, време на пост, за очистване на организма. Обаче евангелски дела е това пост, той не важи. Не важи, малко че да го следва 40 дена, да виж дали важи. Аз съм сигурен, че важи, защото като почна този пост, нали по-рано като работих, ще доде директора, директора мене да ме почерпи една бомбона, защото поста и кой да ми почерпи една бомбона, ми наруши. Абе, викам, аз не ям сега. Абе, Аневе, ти не ме уважаваш. Добре, викам, Аневе, ти си изням после бомбоната, слагай мърчова. Не, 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 тук ще излезеш пред мен. Разбирате ли какво е това? Като решиш да постиш, веднага идват изкушения. А защо идват изкушения? Еми, нали няма значение този пост, а има значение. Има, кажи се. Искам да кажа на всички, че всяка неделя от 6:30 по Евротон телевизията дават народна медицина. Хора, които са излекували по народен начин. Да, по народен начин.
Само да не са екстрасенси, защото те си чистите, като я казват, народни лечители. Не, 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 това са лични случаи. Ако лекуват с енергия и с такива работни, значи не са. То са и тези брат. Искам да кажа на слава на Бога, моята дъщеря Доротея, за която ние се помолихме, имаше страх от ученето и не можеше да учи. Завърши тази година и много добре започна да учи след нашите молитви. Слава на Бога! Слава на Бога! Ето, страха е чедно, защото така, добре. Друг, има ли за който да се моли? Пан. Към да следате. Значи на 14 юни едно от момичетата от ансамбъла по художествена на гимнастика прехвърли от 6-ти етаж на жилището си и оцеля. Стояло. И няколко дни четах, че вече няма нито една счупена кост при положение, че имаше полиорганна травма. Лекарите ни направиха две операции. Момичето не загуби съзнание. Дори като е паднало, слава Богу, че е имало едно дърво, което е убило удара. Но Бог върши чудеса, защото това момиче е без майка от 12 годишна възраст, сега е на 21 години. И някои хора по някакъв начин са въздействали върху нея и толкова силно е била обидена, че е решила да сложи край на живота си. Но Бог така се намесва, че сега всичките и роднини денонощно бдят над нея и баща изповядва, че вярва силно в Бога и други роднини изповядват, молят се и до един месец се надяват 100% това момиче да бъде напълно изцелено. Нека и ние да се помолим, ако може. С Божия помощ. Казва се Светелина Стоянова. Помоли само да се опълни. Некои, добре, брати, некои знае ли нещо за Давид, който си хвърлил 7-ми етаж, 8-ми или 6-ти? Помните ли? Събирахме пари там за операция. Обаче важното е да разберем защо трябва да се случат тези нещастия. И аз като провнах се в интернет по това време и чета сега, не знам вярно или не е вярно, един духовен човек каза така. Избродина, сложили се един някакви печати тук върху триката на момичетата. Някакъв древно-български окултен символ, някакъв кръг с едни зъби такива. И треньорката ли, те там са един куп, нали, които ги тренират, казва, че това ще им даде сила. Обаче изглежда това момиче в Бога най-слабо душевно и лукавия го ударил. Да се молим Господ да разруши демонът на антихриста на България. Амин. Не го знам, това не съм го... Пишеше го човек... Е, покажа, да, околте знак. И показа снимка с триката с този знак. На гърдите на деца. Да, ето точно, над, ето къде. Това е като той алпинист, дето каза, аз ще докажа, че Ванга е светица, взима иконата на Ванга и отива да я качи горе на Монтеверест. Вика се, я кача горе, Ванга ще ми помогне, тя е светица, ще поставя отгоре иконата. Друг от алпинистите казва, добре, аз ти ходи с Ванга, аз ще хода с Свети Ванилски. Лимал на Свети Ивановски икон. И тръгва хламата нагоре. Той дето е с Ванга 400 метра под върха, го затрупа снега и там остана и Ванга и той. А оре се качи горе, остави иконата на върха и се върна в път. Те правят такива опити да докажат. Нали? Скоро четах пък за една вас ви казах. Австралийка, която е вегетарианка и иска да докаже, че вегетарианците са по-силни от тих, които едат месо. И ще изкачи Монтеверест. И тръгва и тя стига на 500 метра от върха и умира от недостиг на кислород.
Нали, те и другите дишат същия кислород, но те имат, нали, правят там тренировки, какво правят, и не можа вика да докаже, че вегетарианците са по-силни. Защото нека не съм против вегетарианците, ето Димитър Количев е вегетарианец, еде на 90 години и върви и стои, нали? Но от друга страна, знаете, че и Хитлер е бил вегетарианец, е и бил толкова народ. Така че който е вегетарианец, вегетарианец, нека си живее по този начин, но да не доказва, защото имаше един брат Данчо, идваше на нашите събрания, много беше ревностен, работеше в БАН, учен човек, доцент и каза: аз ще докажа на медицината, че 20 дни няма да пие вода. И започва да не пие вода. И на 12-я ден почина. Не дейте да доказват. Моля? 3 дни. Еми, ама тук пише Библията, че Мойсей ни хлеб, ни вода. Ама Мойсей, Бог го храни, бе, човек. Ти Мойсей ли си, бе? Мойсей, е такива амбиции. Имах един брат Джорджи пък от това. Той пък 40 дена няма да яде, само на вода. И на 20-я ден се разболя от бъбреча недостатъчност и се сипа живот. Такива доказателства на кого са нужни? Кажи. И така, вярващи хора казват, че когато самоволно е това, а не благословено, Бог не го е, да, мой казал после. После ще бъде друго търпение ли ще бъде, нали, или изпитание, не може да има добър край. Не може да има добър край, защото той доказва себе си. Собствена гордост. Иска да похвали себе. Да. Добре, други нужди има ли? Искам. Може ли да кажа? Да, Джорджи. Имаме един български алпинист, казва се Атанас Катов. Той е веган, не използва никакви животински продукти и Бог му благославя да качва 8000. И е проверено вече няколко 8000 е качил само с от веганство. Вегетарианец, който не употребява и кожи от животни, те са такива. Имаме друг алпинист, който се казва Боян Петров. Той е диабетик и вече е качил 7-8 хилядник. Явно човека върви с вяра, носи си инсулина, обаче е качил 7-8. Ама това е ли Бога? Казвам, че ще качи 14. Само казвам, не е вегетарианство. Ама казва, че върви не с вяра в вегетарианството, а в Бога, така ли? Аз не знам, но въпросът е, че без животински продукти може да се качват 8000. Не знам, че питам те какво по поводът това, че се качват. Само си база качват. Ето какво по поводът това, че се качват по 10 пъти. Какво ще докаже? Какво ще докаже? Нищо не може да кажа. Че месото не е... Аз съм да прославя Бога. И не трябва да се съди. И хората на Сетива. И хората на Сетива. Анилски доказа, че ето ще излезе с тази икона и да си ще му помогне. Он е каза, че Ванга ще му помогне, Ванга не му помогне. Ванга не му помогне. А Панчо, за тая, която ти казвам, сега учета хореден, тя е австралийка. И тя е казала, ще докажа, че ние, вегетарианците, сме по-силни от тия, които пише си го, нали, дава ти снимката, тръгва с мъжа си, мъжа и също е алпинист, но той си хапа и меце, нали. И тя стига на 500,5 км, лифт не може да диша и умира там и се чудат как да връщат в Австралия. Нали, доказва ли, че вегетарианците? Не, това доказване означава изкушаване на Бога. Разберете го това. Аз ще докажа, че мога да хода по водата. Нали, две момичета в Корея искаха да докажа, че ходят по водата. И се удавиха. Ще докажа. Това е изкушаване на Бога, разберете го. Аз ще докажа, че това така. Кво ще докажа? Аз ви говоря за Данчо. Хубав мъж, добре, нали, доцент в БАН, ще докажа, че 20 дни няма да пия вода. На 12 дни умре. Умре си човек. Изкушаване на Бога. Кажи, Петре, това книга, която обръща Николай,
говорил с проведнали и е писал, той ги пише някои неща. Някои окулти, просто не знам колко окулти учени, а вегетарианската ключа в тия окулти. Може тази да била и тази да го описва, са не както се Мисля, вегетарианството може да е окулко, ама и месоянството може да е окулко. Така. Нали? Защото може окултици да си го обявяват, че като не едат месо, като не носят кожи в животни, нали, дяволите ще е бъдат по-дивите. Кажи. Една сестра разказва за себе си. Пример. Казва, беше по време на пост, тя е решила да изпълнява поста без месо. Стига до един момент, много ми е лошо, много ми е лошо. И нарушава. И майка, и там, и други роднини казват, нали, ама ти, защото много постиш. Колко било една седмица, ама така, много постиш. И тя в един момент решава, ще си хапне малко кръмбеш. Преди да го е захапала още, тук се го допира до устата и всичко е минало. Това не е била причината, че не е яла. Не е това. Или че беса в този момент, нали, вече си постигнал резултата. Няма да си слушаваш. Да, разбира се. Хвана. Ами ви сега, като почне да пости човек веднага идват изкушения и тя може да се стара да го върне назад. Ти ще му предлага, вижди, не ти ще му стане лошо, ли така ти ще умреш, сега се разболееш, не ти ще умреш. Трябва да, като решиш, трябва да устоиш. Ти казвам, че Бог ще може да не прави. Ако Бог ще ти го даде тогава... А Бог ти каже, седи сега, да не прозвучи като голмано, на мене ми каза, 7 дена строг пост, без хляб, без вода, аз съм издържал. На 7-я ден, през нощта, ама летех, но тия, които бяха около мене, в църквата казва, ти пости. Защо? Защото организъмът ти отделя какво... Ако се усеща. Ацетон. Ацетон се усеща. Ацетон. Ама това е чак. Това е чак. Организъмът ти на 3 метра мирише на ацетон. По един ли си къв си? Организъм отделя. Но аз летех, радвах се и на 7-я ден вечерта се наявам. Свобода Боже. И като се наядох, легнах да спа и чух глас. Не трябваше да ядеш сега. Имах много работи да ти кажа, не мога да ти. Значи, после ми е бил за това, що друг. А значи не. Господ е искал да ти разказва нещо. Имаше неща по това време, където беха наежени срещу мен много хора и след това 7 пост всичко се пръсна. Техните номера се провалих. Може, като каже Господ, може. То ти е леко, нито ти се яде, нито ти се пие, ти че скачаш и чувстваш енергия. Защото Господ те храни. Ама като кажа, аз ще поста 7 така и почват това изкушение. Господи, аз ще поста 7 дни, а ти си задължен да ми дадеш апартамент. Нема да стане. Без да се постиш, без да постиш, казва апостол Павел, каквато нужда имат, казва я пред Бога. Господи, нямам квартира, помоли да се намеря квартира. И той ще се убеди. Добре, сега да се моля. Кажи. Ще помолим и за Тебе. Господи, слава да бъде на името Ти, благодарим Ти за тази вечер. Ето, не ни се разделя, говориме си по различни проблеми. Молиме Те, помогни ни всички
наши нужди да представим пред Тебе. Амин. Това казва святият апостол Павел и ние вярваме, че това е така. Вместо да се блъскаме, вместо да се чудим какво да правим, преди всичко трябва да поставим нашите нужди и проблеми пред Теб. И ние ги представяме тази вечер. Молиме Те за Иво, Господи, представяме го пред Теб, Ти си мощен и силен да го развърнеш и да го освободиш от демона на алкохола. Той да се стресне, да се събуди и да изтрезне. Молиме Те за Димитър да го освободиш от блудническия прелюбодеен дух, защото душата му ще се събуди в ада, не дай си Боже да се случи с него и с тая жена, и той съсипа и разрушава едно семейство. Осквернява този дом и затова Те молиме, Господи, яви му се на сън в нощно видение. Той сам не може да се освободи, той е окован в веригите на разврата. И ние Те молиме да го освободиш, Господи. Развържи го и освободи го да настане мир в душата му и да спаси тая душа. Господи, не знаеме какво стана с това момче Давид. Ние Те молиме, Господи, да го върнеш, да го възстановиш, да бъде изцелен и да се прослави Твоето име. Благодариме Ти за тия, които Ти си изцелил, които си възстановил. Молиме Те за Цветелина. Подари здравословен сън. Има подобрение, но Те молим за пълно изцеление от атаките на лукавия. Господи, молим Те за брат Иван и цари очите му. Той не вижда, не знаеме какво става, но знаеме, че имаше двама слепци, които Ти ги докосна и те оздравяха. Имаше слепо роден, когато го докосна и той оздравя и прогледа. Имаше един Вартимей, който стоеше пред вратите на Ерихон. И Ти го попита, какво искаш да прогледам? Прогледай! Затова Те молиме и за брат Иван да го докоснеш и да прогледа. Да си вижда спокойно. Господи, Катя Попова, наша сестра, също не виждаше много диоптри, 12 ли диоптра, какви беха. И Ти я докосна и сестра Цветанка е свидетелка. Когато Тя е казала, нещо светна пред едното ми око, после е казала, нещо се свлече от другото ми око. И след това дойде и дадахме Библията и тя чете една глава за Елисей и Нееман. Го прочете без очила. Ето ние сме свидетели на това изцеление. Аз съм свидетел на Сашка от Самоков, която беше ослепяла. Майка я беше проклела да ослепееш и тя ослепяла. И не виждаше. И след като се молихме за нея, тя изведнъж извика, виждам, виждам третия стълб по улицата. Но виждаше черно-бяло. По-късно в едно събрание изведнъж извика, виждам, връзката на брат Бранков е синьо и червено. На това са свидетели християните в Самоков, мнозина, които я познаваха. И ето Ти изцеряваш и очи, и уши, и затова Те молиме за брат Иван. И цари очите му, Господи. И цари и ушите му. И цари и очите на Панчо, Господи. И цари ушите му да чува и да вижда. И цари очите на всички нас, които имаме намалено зрение. Господи, на Тебе разчитаме. Не на билките, не на вегетарианството, а на Твоята сила. Защото Вартимей една дума каза, прогледай Ти, Исусе, прогледай, и Вартимей започва да скача и да слави името. Господи, молиме Те за всеки един от нас, помилвани, мини от глава на глава, мини от сърце на сърце и целини от всяка немощ и от всяка болест. Молиме Те за сестра Елия и цели щитовидната жлеза, Господи, да спадне
ако има подуване или някакъв тайм, отток или образование, да изчезне в името на Исус и тя да бъде изцелена. Амин. Моля те за мир в техното детенце, Господи, не знаем защо толкова много плаче, дали му никнат зъби или го е страх, но ние те молим да дадеш мир в душата на това детенце. Помилвай го, Господи. Сега те молим и за Георги, който е окован от една друга верига, веригата на залагането и си пръска парите там и се надява, че ще спечели хилядите и милионите и го е панал този дявол и го лъже и го мами и му обира парите, смили си за Георги и освободи го от този дух на хазар. Развържи душата му, развържи сърцето му и ума му и волята му да бъде свободен и да спре да си пръска парите, защото лукавия го лъже, че ето сега, сега, точно сега ще спечелиш. Господи, моля те, дай му да разбере и да се опомни и да се свести. Молиме те за проблемите на всеки един от нас, за малката бойка и цели, премахни главоболието й. Мир дай в душата й. Молиме те, Господи, мини от глава на глава, от сърце на сърце. Утешителю святи душе, който има нужда от изцеление, изцелявай. Който има нужда от утешение, утешавай. Който има нужда от изобличение, изобличавай. Който има нужда от ръководство и водене, води го. Господи, всички да бъдем при Господ Исус Христос. И нито един от присъстващите да не отсъства на сватбената вечеря на Агнеца Божия. Алелуя! Благодариме ти, Господи, вярваме, че ще бъдем с теб в небето. Помогни ни да опазим вярата си до край. Молиме те за тия, които отсъстват, които се страхуват да дойдат между нас. Помилвай ги, Господи. Моля те, благослови и помилвай сестра Розалия и освободи нейната дъщеря от този демон, който я мъчи и я разиграва. Смили се, Господи, на всички Твои люди. Милост за здравка, милост за дъщеря и предстои операция или оперирана вече. Господи, помилвай тия люди. Молиме те за Петя и цери коленото и цери. Освободи от злото и от болестите. Милост, Господи, стори за Мариан, Господи, на който започна изцелението, моля те да довършиш това изцеление. Господи, смили се за Твоя народ. Молиме те за нашите сънародници, пръснати по целия свят. Помагай им там, където са и пази ги от всяко зло. Пази ни от природни бедствия, от наводнения, от торнада, от катастрофални земетресения. Пази ни също така от терористични атаки и действия. Господи, благослови полицаите, военните, мъдрост, даде знание, разбиране, да разкриват терористите и да ги обезвреждат. Пази страната ни и народа ни. Пази небето на България. Благодариме ти, Господи, славиме ти и те величаваме, Свята Тройце. Мило също така за Тервел и за Данчето, милост и за дъщерите на брат Иван и сестра Мария и за внуците, пази ги, помагай им. Господи, благославай ги. Сега те молим за брат Йордан, развържи го, освободи краката му да може да си ходи. Милост за Цветелина, пази я, укрепи здравето и силите и да бъде съвършено здрава и здрава и силна. Господи, помилвай я, слава Тебе. Моля те и за моя племенник, на мой първи братовчет, помилвай го, говори му на сън в нощно видение, всички сънища, видения, откровени обстоятелства са Твой. Господи, смили се и за неговия внук, Любов, развържи го, освободи го и цери го, слава да бъде името Ти. Господи, помилвай ни, благодариме Ти, Господи.
Благослови нашите поклад родини, прибавяй ги към себе си, каквото и да става, да минават през изпитания, през болест и страдания, но не ги взимай преди да са се покаяли и да са спасени. Спасявай и тогава взимай роднините ни. Прибавяй ги към спасяващите се. Слава Тебе, благодариме Ти. И сега всички заедно желаем да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил, Отче Святи и Правени, да се молим. И като се молим, да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Я благодарим Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святого и Дева Мария и стана човек. И бе раснат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писание и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му ще има край. И в Духа Святаго, Господа, живопорящия, който от Отца изхожда, Комуто се покланиме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил сред пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Така, ако имате някакви видения, казвам, сядайте. Дъски направени. Виждам само, брат Петре, дъската като се заповедна, тара на молитвата. И отрезана, както отрезана е така. Така, да. Виждам само една дъска от част от програмата за нея. Нова е дъска. Еми, някаква дъска, па е, тук пуска братичко отвара, да се промъква там. Те са видно това и така през мене, знаеш, през пролуки. А тя здрава ли стои там или се... Виждам само една част от... От ограда. Да, от ограда. Виждам една дъска, че е така резната. И не знам кой, ако нещо му... Ограда, част от ограда. Ако се сеща за такава ограда нещо, да не е бутнал някаква ограда. Примерно за, или пак може за, той Николай, за Николай онзи ден видях, вече видях една оградка, оградила е във Борче. Оградата беше пак такива дъски, нови, ама
се вижда зад оградата, какво е. А тук само виждам... Само оградата виждам, не знам. Друго, има ли нещо? За Светар Цитрина. Брат Жора беше тук. Отиде ли си? Не, той ще отиде. Трябва да го лице. Ами, да вземе меча на духа. Мен преди време, да вземе меча на духа. Как чувам? Да. Преди време така ми се даде по някои стихове за мен. Аз ги извадих от Пророчна Библия и ги дадох една-две странички да чете. И си помня първия стих, че Галатяни ги поминахме преди време. Всички сме Божи чета, чрез вяра в Исуса Христа. Така е в стихотворението, не това е в другата Библия има. Това съм го запомнил. И си мислил така, че като Божи чета, подобно да мъчи с тези неща, да каже: Господи, дай ми власт и сила да му се противя. И да каже: дявол е махец от мен. И да чете този стих, защото словото не може да лъжи, това е слово. Има меча на духа е Божието Слово. Да. Трябва да се хване за Божието Слово. Това е пан. Добре, друг. Пан, имаш ли? За брат Иван виждам един мъж с черно на метал, с качулка на главата, отпред една маска, която прилича на череп, с два рога отгоре. Бяла маска. Това е значи болестен дух, да гоним такъв дух на слепота. За Елия, не бой се, само вярвай. За Георги, който е хванат от дух на хазарт, виждам един черен конник с черна кълбойска шапка на главата. За Христина се чува кикотене, такова като бесовски такива смяк. За брат Йордан виждам маршируващ гвардеец в червена униформа. Дай Боже, айде брат Йордане, дай се. За по време на молитвата Отче наш виждам свещеник в черно расо с черна калимярка. Друг, има ли нещо? Ако няма, да завършим. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни, амин. С родовете ни, амин. С църквите ни, амин. С църквата на Господ Иисус Христос, в целия свят, от сега и до века. Амин. До нови срещи. Дай Боже.